майната си. Във видео игра с къде съм те довел? Направо ме разби. Не се карайте. What's special about it? Коте! Какви са ти очакванията за пътуването? Еми добри. Ще отидем ли на филипинска сватба, например? Не. Не си ли готова да крашнем нечия сватба? Не. Да влезнем в сватбата, като неканен гост? Очаквам аз да имам сватба. За кой ще се омъжиш? За теб. Не трябва ли първо някой ти предложи? Еми да. За 10 дни може много неща да се случат. Вау! Ти си много красива. Кажи ми нещо за косата си. Не мога да бия с нея. Сега трябва да минем през паспортния контрол, защото отиваме в Турция. Да, ми държат вода, защото съм много жена. Първи полет, 50 минути. Мен е много. Ще си изпуснем полета. Еми сега съм на лодка. Вече сме в Истанбул. На път. Боян, ще паднеш. Къде отиваме? На майната си. Как аватар пие от турски кладенец? Айде. Успяхме. Успяхме. Е тука. Е тука. Е на тия двете. И супер е! Как е супер? Какво му е? Не искам да гледам през прозореца. Не може винаги на хляба мекото. Какъв мислиш, че ще е края на света? Аз? Края на света. Какъв ще? Слънцето ще ни погуби сега. Я питай ChatGPT какво е специалното на Филипино хората. Изключително топли и усмихнати. Те са сред най-дружелюбните хора в Азия. Лесно заговарят, помагат, смеят се, дори когато животът им не е лесен. На самолета сме вече. Мария има много оплакване. Какво има? Няма слушалки. Мария пак е недоволна. Вече сме на филипинския вътрешен гейт. Притеснението на Мария свърши. Ами ние щяхме да изпуснем полета. Боян се предреди навсякъде. Надвеси се тук над камерата и си дай плитките. Вече сме в стаята и съзнахме, че Мария не е яла. Тя осъзна, че не е яла скоро. От 6 часа. И се преборихме да поръчаме храна. Някаква стаичка сме си взели, която просто да ни свърши работа, да се изкъпем преди да ни вземат в 3 часа през нощта. Беше пълна с комари, които избихме с нашия райд български контакт. Тръгнали сме към островите и ни возят в едно бусче, дето ни дъндурка много здраво. Сега сме спряли за 20 минутна почивка, където аз реших да хапна. Какво толкова? Какво е това, човек? Това ядене ми струва 120 песо с бисквитите на Мария. Това е евро 60. И го оценявам с 6,5 от 10. Сега ще пробвам пак ориз и този път от лютото. Гледайте горе какво става. Това ни е бушчето и сега ще ни раздъндурка яко. Просто съм много гладна, а когато съм гладна съм... Ти си непрекъснато гладна. Ми да. Откакто е почнало пътуването и се те храним смешно. Еми да. Тук са ни взели от 3 часа през нощта в един бус, където е така. Е така се лелееш. Не пристигнали. В 8 и сега е 10:40 и не отиваме никъде и седим в това кафе. Как ще гледат хората Мария?
Как? Като полезно изкопаем. Те... По принцип викаш така се гледа. Я гледай как се събраха тримата. Тримата на по 50 години Виж го. на едно моторче. Това да си вземеш нещо от децата. Какво е това, бе? Мисля да прибера камерата и да опаковам раницата, защото водата я дава, че е бурна. Една англичанка се беше върнала мокра. Тя ли беше от... Да. О, но... Какво ще правим с багажите, бе? Багажите? Не, бе, багажите лесно ще се покрият, ама ние ще се намокрим. Първото ни ядене на островите Балабак не снимахме дълго време, защото известни перипети с лодки, морска вода, организация. Тя се изпокараха. Организаторка с организатор. Само тук да няма комари, че ще съм много сърдит. Отиваме към кемпа. Края на деня. Мамички, кученце. Всичките филипински кучета са с еднакво телосложение. Да, слаби, първа. Това мисля, че ще ни е стаята. Аз мисля, че ще сме доволни. Абе, ние докато стигнем този лагер, ще стане утре. Какво ще кажеш? Къде съм те довела? Сега ще кажеш, че има и Wi-Fi тук. Обсъждат как да ни нахранят толкова много хора. И като видяха Мария, това е претенциозна, си вика, това с плитките, какво ще го правим? It's not allowed to eating to your bungalow because a lot of ants, the red ants is coming for your room. Alright? And then please, everyone, your shoes, your things, just put in below and catch the dog because a lot of dog here and resort. And then keep your shoes preparing to your what you should need to things to go to the island hopping. При мен той супер много се кефи, че разказва и че си упражнява английския. Ти ли крадеш обувки? Всичко сам трябва да върша, Мария. Чакай, не е за тебе. Ти яде. Сайк. Мария, защо не помагаш с масата? Много пушести ми. Като бебе. Много готин. О, Мария. Какво правиш? Тук е много приятно. О, така ми става лошо. Само за кадъра, бе, кот. Вече е сутрин. Те това ни е къщичката. Хората чистят там, решат пясъка. Това е този сгорелите ли? Почистил си ги. Всъщност се оказа, че рови за раци. Той ги лови по дупчетите. Айде намери рагове. Не се карайте. Може ли го чулата да се види? Бе, не съм много. Хубава си много. Най-хубавата сутрин, която съм имала някога. Единствения смелчага, дето се сложи рак в чинията. Прилича на такива ролца от раци. Може и да не се покаже днеска слънцето, защото навсякъде небето е доста... И преди не е имало влогове и хората са имали камери и са ги насочвали
не са казвали здравейте, вече сега сме еди къде си. Ами просто се снимат за спомен. Да. Най-големият вългър тук. Щял да вългва всеки ден. Всеки ден всичко ще снима. Да купа камера отделно. Само за мен. Аз съм фокус пулър. Фокус пулър, very good. Ей, чакай. Що не ме научи да съм фокус пулър? It was like a month ago, November. November 3rd, yeah. And you? 30. November 30. 3rd. 3. November 3. And you? February 21. Oh, it's soon. Вика, че иска да й подаря гердана. Вика, искам да ми дадеш гифт, ми вика. Ой. Give me. Yeah. No, wait, just... Шарата ми то. You like this? I'll give you... Hey, what's your name? What's your name? Боян. Boyan? Yeah. What's your name? Боян. Boyan? Yes. Boyan. Jacinta. Let me put you up here. Then that. Направо ме разби. It's a video. Така. Ох, малко пушишка. Къде ще ни водят, понеже било лошо времето. Много е лошо, направо ужасно. Било лошо времето и ще обикаляме острова на този мотор. Аз съм сърдита. Мария е сърдита. Защото ни казват всяка сутрин, че ще ходим на острови, да правим шноркелинг, да гледаме старфиш и никога не става. Просто седим тук. Това е забавно. През махалата минаваме буквално. Това е Филиповци, ама на морето. Здрасти! Мале, тук е много филмово, бе, човек. Аз не знаеш, че тук живеят толкова хора. Играят волейбол. Мария се притесни, че тук хората не ходят на заболекар. Големи. Ма направо на целия зъб, как раждат също. Мале, тук е уникално. Като във видеоигра сме. Не мога да повярвам колко е уникално. Гледай къде живеят. Малкият плачо. Мария гали коза. Тя поиска този кадър. Ей, гати билярд. Тук е много яко за каране на мотор. Между палмите, течките и някакви огромни гущери минават покрай тебе, такова кокоси. Стига бе, човек. Стигнала крава. Това е лоша поличба. Ако кравата лежи, значи ще вали.
Може да. Виж как държи пилето! Come on, go. Go, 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 go. Bakit na? Banta. Daw na ka din ikinadhagi. Daw na. Where are you from? България. Really far. Благодаря. Hindagun. Hindagun. Mo. Mo. Mangin siya. Hindagun. Ой, да, така. Ето и на нея ще сложим. Okay na, okay na. Там са последователите на Мария. Guys, nandito kami guys. Apa? Ikan. Waduh. Тук възрастните хора, които видяхме, би следвало да имат по 10 деца всеки. Как оцеляват? Това дърво там, виж. Утре цял ден път. Колкото първите 2 полета сега. С миниван, дали ни е по-добре? Не, май не ни е по-добре. Трябва ли? Аз ще пия, да. Ти не се грижиш много за мен, между другото. Аз те пазя от тебе от мравки, те снимам. Май няма да има изгрев. Ние сме станали 4:20. Този ден ни събуди, че е било много топло. Аз бях на предела. Знам. Иначе нямаше да ме събудиш. Мария! Ама преди това. Мария! Да. Може да пусна климатика. Аз мислих, че ти си го спря, защото си спомням как ме питаш нещо за климатика и... Може да го намаля
Леле, много И се събуждам и казвам, не, тя иска да ме унищожи. много е готин. Пак сме в любимото кафе. Той за още 5 часа чакаме. Абе, успокой се. Ще чакаме 40 минути някакъв ван и ще изкараме целия ни ден в пътуване до Ел Нидо 10-12 часа. Идвайки насам, организацията пак скандали. Всички бързаха и тя на лодката сметнаха, че 4-5 човека може да ги пропуснем. Да ги оставим на острова. Ето го. Това е единия, другата вляво. Теха да останат на острова. И тия двамата. А пък уния двамата там в дъното. Те са пристигнали вчера на острова, където не бяхме. Вчера идват в кафето чакали много и идват да взимат групата 2 лодки. Първата лодка, качват се, отиват, стигат на острова, пак много късно. Втората тръгва, обаче енджина се чупва в средата на морето. И те чакат 2 часа на лодката, за да дойде друга лодка да ги вземе, обаче тази лодка, на която се е щупила, тя потъва. И те потъват до тук, с все багажите и всичко. И как в момента багажите си? Не Ами разбира. аз си виждам чантата, тя направо е кафява. И сега си тръгват ужасени. Пренощували и мисля, сутрин си тръгват веднага. Сутринта говореха как ги оградил бунгалото с кучето. Така ли? Да. Ние нямахме чак толкова лошо преживяване. Даже мен си ми хареса. Да, и на мен ми хареса. Те тук агитират да пишем лоши реки. Аз няма да пиша лоши реки. Пътуваме вече 5 часа. Мая вече Пуерто Принцеса и тук трябва да се прехвърлиме. Достигнахме на чекпоинта междинния и ни препоръчаха да ядем пица. Мария сега ще оцени тази пица. От 1 до 4. Да, 4. Не го очакваше, нали? 3. Са ни чакат още 5 часа път до Ел Абе, Нидо. интересно е. Изпуснах да заснема как сервират кетчупа. Деца Мария как ще го отвори. Тя е с 200 IQ. Пликче тубичка. Завързваме отгоре на възел. Искаш ли? Да, ама към коричката, защото там е гадно. Представи сега това да е лут кетчуп. Сега вана, който сменихме, ни смени от гумата. Качихме се на един ван, сменихме вана, тъй като сменихме вана, сменихме и гумата на вана. Can we go in? Our living already. If the van was not leaving, Това е Мария, която замръзва от we have a lot of от климатика, който е в минивана. Какво друго има като опакване, Мария? Опа, разпри, моля те! Дори не тръгва да изобщо. Много е разстроена. Има такива перипети на път, който е... Това е. Ема да го ме качва обана, като ли не тръгваме, бе, човек. Студено, аз не искам да седа отвън, като очувам, аз искам да ми е студено. I told to the driver that you've been waiting for almost 2.5 hours. And by next time, I told him that don't do that again. Good luck. Bye bye. Have a nice trip. Пристигнахме в Карлао на цивилизация. Това е уникално просто. Тук сме бейчфронт, е тук плажа. И е уникално. Има маймуни. Къде има маймуни? Нали така каза това? Няма тук маймуни. Казват, че има в Ел Нидо маймуни. Още е под въпрос дали няма да умра. Как ще умреш? От бесния китаец, който беше много голям християнин, защото постоянно слушаше песни. Jesus is the name, Jesus is great. И караше с 200 км в час на завоите. А за стаята какво ще кажеш? Уникално е. Как така ще се тръгнем след 2 дни от тук, не знам. Body lotion, Може да им се примолиш да останеш. shower gel, conditioner, кърпи. Ти какво си мислиш, че няма да има такива неща? Да. Е, кампания. Бре. Интересно е, не е Уникално. супер лукс. Как че не е супер лукс? Ти осъзнаваш ли какво се случва? Не сме си взимали топъл дъжд от колко дни. Ще има най-хубавата закуска и ще имаме най-хубавия дел на този хотел. Да оставай да ми се извиниш. Не, ти трябва да ме извиниш.
Сега ние вярваме, че това е огледално, ама той сега, ако си дигне главата и ме погледне в очите. Това е сутринта. Оказва се по-хубаво от вечерта. Тия са огледални. Може да видиш вътре, ние залагахме. Ми доста е хубаво. Не знам дали тук не е ресторанта, закуска или Не знам, ще питаме. Мария, аз ако не питам, не мога да се оправи. Ма ти си ме довел тук, аз ако съм сама с приятел, аз ще се питам. Нали искаш да си шефа и ти да взимаш финансовите решения и сега искаш аз изведнъж да ги взимам. Какво финансово решение да попиташ къде е закуската? Това е екплант. Мария настоя да закусва в хотел, защото бързо. Изчака 15 минути за ориз. Даже не са били 15. Накрая се оказа, че си е объркала поръчката. Ама аз го И донесоха нещо много пържено. Тук и донесоха банан пържен с лук. Те такова нещо не съм чувал. брутално. Гениална идея. Банан с лук. Тук е страхотно. Тук е плитко май. Да, кой е? Какво снимаш? И как се кефиш? Много се кеф. Искам да пиеш кафе и да дойдем да си почивам. Май няма как. If you need anything, just let us know. Enjoy your stay and welcome. Thank you. Не съм те виждал толкова впечатлен. Не, ма имаше добри ревюта. Айде. Страх ли те? Тук капе някакво вода, да не е Капе от климатиците. Да не е от туалетна. Мария пие манго шейк за първи път в живота си. Тук всички ти се усмихват. Да, България, като им се усмихваш. Или са... Тук ти казват мем, сърбоян. Много беше сладкото. Вече ти казвам сърбоян. Тук навсякъде се събуваш. Мария ме води на първи ми масаж в живота. Наистина и за двамата. Как не е жена, бе? Къде сме дошли, бе, Мария, бе? Не знам. Сигурна ли си? Аз не искам да ме пипа. И тебе не искам да те пипа. О, бе ми е светало човек. Как ще ме пипа някакъв такъв човек? Ами виж кой е сладур. Защо дойдохме на това място сега? Добре, ако искаш да се тръгнем. Моята ми натиска глезените, разбра, че имам слаби глезени. Да викам ли по някое време? Докато не ме пипа. Баща ми дали много се гордее с мен. Вечеря. Сервираха салатата ми. Направя си уникални снимки. Охо! Може се ви на камера, но да, уникално. Enjoy, man. Thank you. Не знам, изглежда много да много. Не пробвай, чао. Това е моето, което не знам какво е. Може би трябва да казваме какво е. А твоето какво е? Beef stew, Това е на български как е? tomato sauce, телешко, задушено телешко, бавно готвено, с доматен сос. Верно, че имаше шримп. Това шримп на български как е? Болите главата ли? Реагирам. Забравих да снимам Мария, как реагира на подстрижката. Ама склати го басейн. Право е нов човек.
Много се стараем. Повече никакви масажи. Що? Това ми е първата пукнатина на стъпалото, което съм виждал. Това, защото тук е сухо, човек. Тук пише No Food or Drinks. Искат да се снимат с Мария, защото разбраха, че е модел. Sure. Тино. Аз не можах да снимам, но после ще снимам с камерата. Тук това... Различен вайп от другото, тотално Различен е, да, готино е, че сме на различно. Другото е пълно е вайп, но това също е. Ние знаехме какво правим, че там ще си постоиме да си чилваме и после тук ще дойдем, за да пътуваме наляво надясно. Но така ще знаят, че сме богати, защото има чанта на фуни лайни. Така не е хубаво да си да обърни на обратно. Вече сме на другия хотел. Уникално. Това е станало ясно. Просто се превключих към камерата. Има снимка тук, да. Честно. Това там някъде е нашата стая. Не знам. По света, където съм ходила, никой не е бил постоянно перманентно толкова добър и мил към. То това си е нещо тяхно. Просто... Много са добри. Те ми липсват. Обожавам те. И аз те обожавам. Още колко? 5 минути май. Мария не издържа. Иска да живее тук, ама не мога да ходи. Нещо не можем да намерим мотор под найем. We're looking for a motorbike. We don't have available right now. Okay. This is our personal. Окей. Това е третия рентал, който питаме. Не, това е четвъртия рентал, защото и тия от хотела предлагаха. Не, абсурд според мен. Добре, в крайен случай ще се придвижим с тук-тук днеска и утре ще вземем от хотела. Това е Мария. Голямо взе сме някакви тъпи. Все не обмисляме нещата. Кой не е обмислил? Аз и ти никога не обмисляме. Аз съм доста умен. Hello, you have an available bike? По-яко. It's great. I love it. Червен. Искаш? Матча. Айскрим. Да ти вземем ли? Ако ти ще ядеш. Не. Мали ме боли коренето. Това са жените, драги приятели. Какво не е лошо? Ако е? Ама къде е ласка бана? Smile, baby. Той си тия хора как са отвътре? Трябваше да проуча нещата. Никой не влиза във водата буквално, но пък е красиво. Има някакви странни геове. We are guests in the jellyfish's habitat. То тук си има цял хотел. На Созопол е по-яко. Ма къде е Лас Кабанас? Май е това там. Тук питахме пак един човек на къде е Лас Кабанас, който работеше в друго заведение и Мария се впечатли, че не ни казва при нас е по-хубаво, останете при нас или нещо такова, ами ти казва там е, нали, искате да гледате залезали, отидете. И Мария каза, че иска да живее на такова място, където хората може би не дърпат толкова към себе си и не са толкова амбициозни. Да, ето аз не съм амбициозна. То и аз, я ме виж. Да, бе. Това ли е? Какво ти гледай, какво става там? Това е зиплайна, който искам да посетим. Мария, ега ти анимационния герой. Искам да имам камера постоянно е така близка на лицето ти, е така за реакции. Мария, не знам как да ти го кажа, но Лас Кабанас се оказва друго. Буквално не е това. Имаш ли интернет? Не отговаряш по... Чакай, занимавам се с няколко неща. Намерихме го на края на плажа. Тези май си тръгват, може да им вземем нещата. Походихме. Вижте хората от зиплайна, което минава така. Хората от зиплайна, къде ходят през водата, за да се върнат. Да им вземем тя. Айде, взимаме ги. Верно, от зиплайна така се прибират. Ти не го искам този зиплайн. Може ли кърпата ми? Мария вика, големи сме каръци, пак няма зарез.
Не бе, маймун. Ако бяхме тия 5 столнари и това, до сега са ни обрали 2 пъти. Ела бе! Ела роди бебета тука. Роди бебета тук. Това е бащата. Затова трябва да тръгнем сега веднага. Я дръж снимай. Я цъкни на ISO и дай 4000. 4000? Да, това му е втория нейтив. Има 2000, 3000, 4000. О, да, стана добре. Като ясен ден. Само да сложиш 4 бленда, за да не дърпаш толкова фокус по пътя. Как се слагаш с тази бленда тук? Но не умрем. Само че къде е паркинга? Това ли е паркинга? Да. Айде. Най-верно се разбира. Много е студено. Моята среща за тази вечер. Обаче аз бъркам ли се или тук пише, че има ребра с сладко бекон? Я посегни да целунеш камерата. Не е така, бе. Да направо да дойдеш през масата. Малко е съмнително, че сме сами в ресторанта. Много си красив, имаш много красива прическа, панталонът ти е жесток, това ми е любимият ти панталон, май. Тани направи ревю на панталона ти. Май е женски, ама... Според мен е женски. Да, бе, да. ChatGPT каза, че това ще е хелци. Аз сега ще му покажа колко е хелци. Не си доволен? Искаш ли смяна? Хелци. 1 от 10. На цялото ядене? Да. Това е много зле, в смисъл ти не трябва да го ядеш. Това е много люто и не е хубаво. Ориза е малко премарен. Язък за хубавия хотел. Тук хубавата локация за снимане. Дори ориза е превърнен план. И пробваме пастата. Защото това е първият ресторант, който така доста категорично да не ни хареса и на двамата, май. Да не би хората да се притесняват да дават лоши ревюта на филипинците, защото са много мили. Добри. Да, са много мили с тях. И затова навсякъде да има добри ревюта. Ай, не, хората не са толкова морални. Тук ни събират всички от плажа, в различни посоки. Много е гнусно. Да не влизаш в водата. Тук се оттичат акитата. В принцип се оттичат тук, да. Ама пък той не стига само до краката, да? Всички влизат. После най-много да ни ампутират крак. Той ни режисира как да си направи рекламата тук на лодката. Казва ни сега как ще направи видео и ще мине по хората. И всички трябва да кажем Welcome to El Nido Palawan и да показваме така. Как беше? Той ще направи панорама, това ни обяснява. Той ще направи панорама на пейзажа, ще обърне към нас и ние ще кажем Welcome to El Nido Palawan. О, той прави транзишън. Някой вижда ли това? Welcome to El Nido Palawan! Готово. Станахме му любимите хора. Днес е труден ден за снимане. Тая лодка, тегло се слиза с багаж. Сега ни е обедната почивка с хапването. И я каза, че едва ще яде. Има някакъв десерт. Това беше острова на змиите и нямаше нито една змия. Било кръстено така заради... Ето тук има една пясъчна плитка, която минава от този остров до онзи остров. Как върви днеска? Днеска си много тих. Welcome to Snake Islands. Италианци. Това там не спира да яде от 40 минути.
sorry, last minute your motorcycle broke down. So you're fixing it this morning. But I'll try my best to look for another motorcycle company. Last minute, but you could have said this when we were coming in. You can also text us, tell us we're missing sunset. И си имахме мотор, а понеже от хотела ни предлагаха по-добри условия тук да ни докарат техен мотор. Върнах мотора, който си бях взел, вместо да му удължавам рентала, нали, преди да го върна, тук запазих мотор, те казаха окей, готово. И сега излиза, че вече съм върнал мотора, ние се връщаме от деня с лодките и те ми казват, то нямаме свободен мотор, той им се счупи. И в момента пропускаме залеза заради тая цялата система. Няма да го хванем. Еми, какво да не ходим? Нали така сме си го измислили? То сме го измислили, ама... Панорама бъде! Мария, си слуши косата. Еми, да, ако побързаме, може и да го хванем. Нищо не изпускам, живея всяка секунда. Добре. Охо, Никол! Охо! Иска ли да се? Я не само хвана залез, ами хвана егати мястото. Thank you! Доста яко. Това е червена жена ми днеска. Развалих на Мария гледката. Ще си поръчаш ли нещо, че те чакат? Да сме на фокус и през цялото време не сме. Доста яко. Липсва там някой да танцува. What's special about it? It's a full moon party. There's a DJ, some can take a picture of it so that Yes. you can. Това е хотела на този бар. И той изглежда доста приятно. Ого, дъмбълчета тук. Сега си организирах среща с човек, който ще ми достави тук един мотор, за да приключиме случая. This case has been such a struggle for so long. Again, the number. Yeah. It's very nice. Оказва се, че човека с мотора дошъл до тук, но тя, рецепционистката му казала, че не може да стои тук, защото те нямали гост с такова име и го изгонила от оговореното място. И сега не мога да се свържа с никой. Просто... Kaya lang, sila ay nasa restaurant pa. Ay. Bali, the girl with the bike, they're gonna be here again. Okay, thank you. Hi. Thank you for your patience. Новия ни мотор. Вау! Яка е, а? Кой е това, Мария? Дейвид Боуи. Мария е много лошо от водката още. Изпита продължава. Кой е това? Това е Рей Чарлстън. Вижте, тук ни готвят. Топа стана рекламен кадър. Изглежда уникално, феноменално. Ориза или лафли, бе? Да. Оти. Това е любимия десерт на Мария. Те от тук ядем. Вкусно е, ама чак па толкова. Go. Ти от хотела се каза, че имат даден частен плаж. Ето. Няма хора, имат каяци безплатни, дадоха ни постелки. Ето го пичагата. И кърпи. Thank you. Мария ще пробваше с щупено гръбче да караш каяк. Защото той е самостоятелен. Да, бе. Няма, има единични. Не.
как изказ да я греба. Аз съм мълчи. Не! Целият ти труд. Мария се отказва. Ако имах така в коса. Тон, тон, тон! Тон, тон, тон! Какво мога да правим с тази коса? Какво? Съм як поп. Яко ли е? Я ме снимай с телефона за памет. О, не трябваше. Стана ми тъпо току-що. Сега ще се чувствам много грозно, между другото. Винаги след плитки се чувстваш ужасно. Аз имам чувство, че го заплитам още повече, бе, Мария. Дай до тук някъде. Го се режи до тук. Каква романтика да ни свири на живо. Пред терасата. Тия като ви кофта за полукутър ще изпадна в културен шок. Къде е това, къде е това? О, вау, той е чак тук. Значи сме могли доста повече да отрежем. Спомали като овца. Какво? Не, шайнен. Много ще са объркани утре, като намерят това. О, колко е леко на главата ми. Аз не помня дали снимахме тук главната улица, как изглежда. Е доста жигнала. Да видим под колата на Мария какво има. Много ти е хубава коса. Да кажем странна среща. Ядем с приятели. Ние снимаме цялото пътуване на жълто. Ами доста сериозен късмет. Това не знам дали е късмет или е най-ранно нещо, което се случва. 15 000 км. От вкъщи идваме да седнем в едно от 140 ресторанчета в окръга и кого да видим. Мария не знаеше кой е това, ама нищо, тя е забавна. So everybody, before we start, cheer some love. Love! Everybody, group hug. Мария, която е лошо. Are you ready to make a new friend? Май се прева мотор на лодка. Господ дай, че как да повръщам на тази лодка и затова казва няма да ходи. С Мария избягахме от експедицията туровете, защото се чувствахме много, все едно сме в някакъв туристически капан. Ни водеха само по някакви супер пренаселени плажове и видяхме тук възможност, че сме близо до нашия любим плаж. Буквално оттатъка ни заведоха и отвъд. Бича на нашия хотел. Отвъд тази скала има супер много народ, хора. Питахме един от гидовете дали може с каяк да ни закара до този плаж. Защото това е нашия частен плаж. Той вика това, оттам има ли кой да ви вземе? И аз отделих време, обясних набързо, че как стоят нещата и те казаха, добре, айде. Само да се обадим в офиса да видим дали може менеджера да го разреши. И взе каяка и ни взе и ни откара. Черпихме го €1,60. Къде ще ти липсвам? El cuche. El nido cuche. El cuche. El cuche. Айде. Тарана. Тарана. Do you have a coconut? Coconut, no more. Coconut is still arrival. Ah, he's climbing right now. He's climbing. Maybe in 5 minutes. Деливери. Айде да гледаме. Right. И се чупат като падат толкова високо.
Това е пясък от Това, ако ми падна главата, ще умра. стъклена бутилка, ако хвърлиш отгоре, не може да се щупи. Да, бе. Да, в пясък не може. Как така? Не става. Не си? Да. Не знам. Падна кокос отгоре и кокошките намазах, защото се щупи. С Мария се надяваме да падне кокос върху кокошката. То петела да не би да им казва да се пазят. Аз с въже го свалям. Ега ти яко. Напитката на Боян пристига. Wait. Sabi ng bubuet. Laglag. Itlog mo ko sa ano? Video. Okay, sir? Makunan pa yan. Shower. В някакъв супермаркет сме. Съм довел такава кукла в такъв супермаркет. В супермаркета е доста впечатляващ. Той е полуаптека там. Мирише на магазин за левче, с глобене от всякакви парчета по тавана. И Мария, ви какво те впечатлява? Двата магазина. Тук сме в най-опушения ресторант в Ел Нидо. Цялата улица е задимена на този ресторант. Димна завеса. Вече сме в Манила и първото нещо, което направихме след като се настанихме в квартирката ни, която сме в нея за няколко часа преди да си хванем самолета за Сингапур, е да влезем в 7-Eleven. Любимото нещо за хрупане на Мария от това цялото пътуване са буквално най-евтините крекери в магазина. С 9 песо, с това 10 цента. Нашето, знаете ли колко си имаме? 15 цента. Какво е това, бе? Аз много обичам солен карамел. И гледам протеина на 100 мл е 3, значи е нормално мляко. Мария пък се кефи на такива глупости. Не знам как се консумира това. Тук продават просто лед в офичка. Криспи, гринпи, какви големи кутии с крем и лате карамел. Аз съм по млеката, ако не е станало ясно. Бисков синамон рол, топля ти го там не става. Има и тостед бисков. Мано! Sea salt latte. Мале, дай се преместим тук да живеем. Да. Всичките млека. Please. Тук продават храна на топчета, различни видове. Сварени яйца. Сигурен съм, че даже и тия донати са много яки. Как се казва тия? Пао банни, какво е? Тук си правиш спагетки. Казах, че е много шантъл как по средата на аптеката, козметичния магазин са дигнали на кутия security, който наблюдава. Има от другия край на света. Реших, че видя някой познат. Мале, аре се качим на тази сграда. Я се обърни. Айде да ходим. Пак и това ли няма да го хванем? Я направи някакво движение, бе. В коте! Мерси. Май позатварят магазините вече. Мария, разбира се, ме доведе на мол. Буквално не откривам. Иска гримове. Ти иска гримове. То, какво да е? Където ги искам, ги няма. Няма да ги хванем. Защото не мога да си купя това, което искам. Какво искаш, бе? Един грим. Мол като мол. Ма затвори. Има опашка за магазина за слънчеви очила. Аз се спъвам, Мария ме шамари. Доста гнусно. Тия очила за Мила Робърт. Някой друг ти е в устата. Да, се. Бикорих света с това мрънкач. Това са другите, които Мария харесва. Те си... На камера не изглежда толкова голям. Летището в Сингапур. Мария ми надува главата с тиктоци и къде трябва да ходим да видим нещо си. Ти каза, че искаш да го видиш също. Да, ама ние вече го видяхме веднъж и сега се връщаме, защото му работила водата. Кажи сега времето. Кажи ти си мъж, айде.
вече сме променени хора, по-мъдри, зрели, някои от нас. По-добри. Други по-добри няма как да станат. Но се надяваме някой от нас да си е взел урок. Какъв урок? И да е станало по... Надяваме се да си взел урок този някой.